Девета поредна победа за ЦСКА във Виктория футболно първенство. Червените се наложиха с 4-1 срещу Черно море в матч от 25-я кръг. Отново над всички зармейците бе Жуниор Мораес, който вкара два от головете за успеха. Резултатът откри Борис Галчев в петата минута, който направи точно добавка след прек свободен удар, изпълнен от Антон Караченаков. След което дойде време да блесне Мораес. Първо в 25-та минута бразилецът напредна отляво, елегантно подлъга защитник на гостите и вкара за 2-0. След минути варненци получиха правото да изпълнят 11 метров наказателен удар, превърнат в гол от Георги Илиев. До края на полувремето и домакините вкараха от дуспа, точно от бялата точка бе отново Жуниор Мораес. В самия край на първото полувреме реферът Христо Ристосков спести червен картон на Румен Трифонов от ЦСКА за грубо влизане в краката на Марлон Фернандес. През втората част домакините вкараха ново попадение, след като Християн Попов си вкара автогол в ситуация сътворена отново от Жуниор Мораес за крайното. ЦСКА 4, Черно море 1. Хареса ми това, че създадохме много голови положения. Ние можехме да отбележим, вкарахме 4, може би още толкова трябваше да вкараме. Просто така липсата на концентрация в крайната фаза така попречи на по-убедителен резултат. Отсъствието на тези 5 човека се оказа решаващо. Не само това, аз имах надежда така, че тези, които излезаха днес, ще ги замесят, но не се получи.